Сигурни спортни прогнози представят. Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! Аз съм Крум Димитров, а вие сте отново с нашия YouTube канал Сигурни спортни прогнози, както и с нашата рубрика Топ прогноза, в която избираме, подготвяме и анализираме един сингъл матч на около 2 коефициента. Преди да преминем и към днешната прогноза, ще ви приканя да дадете един голям палец нагоре и, разбира се, да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме нашата топ прогноза. Разбира се, може да ни последвате и в Instagram, където също даваме нашата топ прогноза. Имаме и Facebook група, в която вие може да споделяте прогнозите си с нас. И разбира се, Telegram канала ни, в който показваме нашият поглед на системата Martingale. Линкове към всички социални мрежи ще намерите в описанието. Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! За днес сме решили да анализираме за вас мача между Португалия и Украйна. Двата отбора се срещат един срещу друг за европейска квалификация в група Б. Португалия изиграха едно посредствено световно първенство, след като изпаднаха още на осмина финалите от отбора на Уругвай, а след това в новия турнир Лига на нациите, без да си дават много зор, успяха чрез 2 победи и 2 равенства да спечелят своята група с 8 точки. Европейските шампиони са един от най-силните домакини, след като в 25 мача насред Лисабон имат допуснати само 3 загуби и са успяли да спечелят 13 мача и имат 7 равенства, като в над 70% от мачовете им е имало поне по 2 гола, отбелязани само от тях. Днес за иберийците се завръща и техният капитан и лидер Кристиано Роналдо, който след световното първенство ще изиграе своят първи мач с червената фланелка и със сигурност ще иска да го отбележи с гол. Украйна са един от най-коварните гости и това го показват последните им 10 мача като гост и най-вече класирането им на първо място в група 1 в турнира Лига на нациите, където главно заради гостуванията Украйна спечели групата си с 9 точки, измествайки Чехия и Словакия, и със сигурно днес ще искат да се докажат пред по-именития си съперник. Това са двата фаворита за излизане от група Б и със сигурност и двата отбора ще искат да излязат от наглед лесната си група, а за целта трябва да отбележат поне по гол. Прогноз за матча Португалия-Украйна на 2,5 гола плюс гол-гол на коефициент 2,87 в Bet365. Благодарим ви отново, че се информирахте заедно с нас коя е най-сигурната прогноза за днес, поне според нас. Ако това видео ти е харесал, дай един голям палец нагоре и се абонирай за канала ни, за да не изпускаш всяка на наша топ прогноза. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.